Аз се казвам Любов, от град Лом съм, от ромски произход съм, по професия съм психолог, завършил съм във Великотърновския университет психология. Работя с деца от 0 до 6 години, родителите им, за ранно детско развитие и смятам, че това е много важно нещо да се работи в тая посока, тъй като моето лично виждане като психолог е, че децата са бъдещето ни. И ако ние не инвестираме сега в децата си, това означава да загубим бъдещето си. Работейки с деца, работейки с семействата на тези деца, може би в личен план им даваш един шанс. Предоставяш им един шанс, който да им даде едно по-добро бъдеще и една по-добра перспектива за реализация на тези деца. Много често се оплакваме, че виждаш ли, младото поколение нещо не върви. Ами, вината за това нещо не е тяхна. Вината за това нещо е наша. Наша, защото ние неглижираме един много важен възрастов период от живота на човека. Както обичаме да казваме, първите 7. Когато ние не инвестираме правилно в първите 7, след това получаваме едни възрастни, които не ни харесват. И за съжаление, тия възрастни се превръщат в едни хора, които ще взимат решения, ще провеждат политики и накрая на нас като хора няма да ни харесват условията, в които живеем. С подобен тип работа, но не като психолог, се занимавам от 2000-та година като граждански активист. В Фондация Рома Лом дойдох 2000-та година като доброволец. Около година време доброволствах, след това започнах професионално да се занимавам с такива проекти, които целият развитието на ромската общност. Израсъл съм в ромската махала. За мен махалата е родното ми място. И аз не се срамувам, че съм израсъл там. Мястото, където съм роден, е допринесло да се развие като личност от тук. Мястото, където съм роден, ми е дало един по-различен поглед върху живота. Мястото, където съм роден, ми е дали много ценни качества, като да съм адаптивен, да намирам бързо решения, да се справям с проблемите. Колкото до това, дали се смятам за успешен? Според мен не повече от всеки един друг човек, който е намерил начин да се справя с живота по един добър начин, през работата. Трудът и работата са присъщи само на човек. Единственият начин, който ни прави стойности, е когато полагаме труд. Не само да задоволиш свои лични потребности, то това е нормално, но когато полагаш такъв тип труд, че ти да си полезен и за хората около теб. Ако го погледна от този ъгъл, аз мисля, че съм успешен. Аз така виждам успелия човек. В България, ако искаме да стане едно по-добро място, това по-добро място ще стане, ако започваме да инвестираме от днес. И то инвестирайки в децата, защото те са носители на бъдеще. Те ще станат едни бъдещи възрастни, които ще носят едни правила, и от които правила ще се възползваме и ние. Всяко едно дете, което живее в България, има нужда от подкрепа. Здравейте, аз съм Диана Кирилова. Родена съм в град Лом. От ромски произход съм. В момента живея в Париж. Израснала съм в град Лом. Завършила съм гимназията Найден Геров. Работех в офиса на Фондация Рома Лом в областта на образованието. Чрез работата ми в Фондация Рома Лом имах възможността да замина за Страсбург 1997 година. Там се запознах с един преподавател, господин Марсел Кортяде. Тази среща промени живота ми. Оттам започна всичко. В процеса на този разговор той ни каза да започна да преподава ромски език и култура в университета Иналко в Париж, който е специализиран в областта на ориенталски езици и култури. Значи ромски език е част от тези езици. Език, който е наистина много, много старинен.
Той е бил преподавател на ромската катедра в този университет и тогава той ми представи програмата за образованието и ми каза, ако желаете, заповядайте, но трябва да имате стипендия и трябва да говорите френски език. Аз тогава, за съжаление, не говорех френски и се прибрах в България и започнах да уча френски език на частни начала. Паралелно работех в фондация Ромала. Бях минала теста в Френския културен център в София и там бях взела теста за езикови нива на френски език. Този тест ми помогна да се запиша в университета. Фондация Сега също имала голям принос в началото, защото те ми помогнаха финансово за заминаването и за всички гаранции, които бяха необходими на времето за студентска виза. В Париж се записах в университета. Нивото на френски език беше недостатъчен. В катедрата за изучаване на ромски език имало 8 предмета, от които 4 бяха на френски език. И нивото на френски език трябвало да бъде това ниво, което аз на времето нямах. Първата ми специализация в Иналко университет, 3 години, с дипломиране на висша диплома по ромски език и цивилизация и култура. И френски език за преподаване на чужденци. Значи за 3 години бях достигнала нивото, което беше след това да можеш да преподаваш френски език. Имах възможността да участвам на конференции, които бяха организирани от Центъра по цигански въпроси. Така го казвам директно, защото на френски е така и аз го превеждам директно. В университета Пари, който е Рене Декарт, това е Сорбоната, 2007-2008 работех в Центъра по цигански въпроси в университета към Сорбоната, който се дирижираше на времето от Жан-Пьер Лежуа. След това записах магистратура по изследвания и исках да направя едно изследване, което беше свързано с образованието от етнографическа гледна точка и избрах Лом, защото е родния ми град. Едната ми магистратура е свързана с това етнографическо изследване, което е свързано с качеството на образованието в едно училище, което е в ромски квартал. Примера беше училището Христо Ботев, Младеново. И тази магистратура ми даде едно голямо желание да отида малко по-надалеч. Описвото ми беше малко по-голямо, което ме накара да се запиша за докторантура. Аз бях първата ромка в Съвета на Европа. Аз бях първата и те казаха, ще бъде записано това в архивите. Дадохме един прекрасен пример за хора от ромски произход, които не се считат като роми, а просто се считат като всички останали, но които работят. Работят на високо ниво и са дисциплинирани, и са отговорни. Работата ми е свързана с преводи. Работя на международно ниво и работя в Френския апелативен съд като преводач. И паралелно с това се занимавам все още с изследвания, преподаване на ромски език. През 2019 година бях минала квалификацията в Иналко университет, там където се образовах. Там взех квалификацията да преподавам ромски език на университетско ниво. Правих една малка книга, синтеза от докторантурата ми. Това е като цяло пътя ми, който изминах от Лом до Париж и Марсел Куртиаде винаги ми казваше ломската парижанка. Човек не трябва да забравя оттам, откъдето идва. Образованието е пътя към по-добър живот. Един човек, който е образован, той може да погледне по-далеч от това, което вижда. Ключът за всеки един успех е много труд и много труд. Здравейте, казвам се Красимир Красимиров, малко над 38 годишен, родом съм от град Лом, обаче от дълги години вече работя и живея в София.
По образование съм бакалавър по философия, магистър по политически науки, магистър съм и по риторика и съм доктор по парламентарна риторика от Софийския университет. Почти вече 14 години съм експерт връзки с обществеността в най-висшия държавен орган, а именно Народното събрание на Република България. Работата ми, освен отговорна, е изключително динамична и бих казал, че ми носи не само удоволствие, но я и обичам, защото ежедневно се срещам с изключително различни хора, като се започне с посланици на различни държави, министър-председатели на европейски, извън европейски държави, президенти, студенти, ученици. Другото любимо нещо, с което дълги години съм се занимавал, е преподаването в няколко университет. Водил съм лекционни курсове по политически науки в Софийския университет, водил съм вербална-невербална комуникация в Югозападен университет, но за съжаление носенето на две дини под една мишница е изключително тежко. Не ми оставаше време, лично време за мен, за моето семейство, за моите приятели и за това леко спрях, ограничих преподаването и пътуването и акцентът ми е днес единствено и само да работя в българския парламент. Израснал съм в едно нормално семейство ромско, 3 деца, съм най-малкия. Като цяло баща ми през целия си живот винаги е работил и не ни обръщал чак такова внимание и за образованието и за възпитанието. Общо взето моята майка е изиграла огромната роля. Обаче пък аз съм благодарен на баща ми за следното нещо. След като завърших 8-ми клас, аз записах в най-елитното училище в Лом, Найденгеров, записах митническо комисионерство. И в 9-ти клас си спомням, че някак си на сила трябваше да изучавам стокознание, делово общуване, т.е. всички от тези предмети, които са включени в митническото комисионерство. Да, изкарвах отлични оценки, но не бях доволен. И никога няма да забравя момента, в който в 10-ти клас трябваше да почнем да учим етика и право и влиза преподавателката ми по философия, Валентина Симеонова, да е жива и здрава. И само като подходи с въведение, що е философия, аз тогава си казах, ще изляза от митническото комисионерство и ще запиша паралелка с по-разширено изучаване на литература и история. И смятам, че това е най-правилният ми избор. Баща ми, разбира се, когато станах студент по философия, ми се беше разсърдил, че не съм записал право, ами съм записал философия. 2 години не ми беше говорил, но сега пък се гордее с мен. А всъщност той има изключителна вина в това у мен да се породи любовта към философията, защото на 2-и етаж в нашата семейна къща той имаше така наречената негова стая. И винаги я заключваше да не би брат ми, защото брат ми беше по-палъв, да влезе и да наруши целостта на аудиокасетите, на книгите, които се съхраняваха там. И веднъж аз намерих ключето след училище, отворих и какво да видя. Блес Паскал мисли, Жан-Жак Русо изповеди, избрани произведения на Рене Декарт. Разбира се, това беше една непозната за мен стилистика и език, обаче пък в библиотеката бях намерил един философски речник от 78 година и четейки Блес Паскал, понятията, термините, които не разбирах, аз си ги намирах в философския речник и така, пак казвам, се зароди онази огромна любов към философията, към чистата наука. Обръщам се към всички млади роми, студенти, ученици, бъдещи студенти със следния призив. Вярвайте в себе си и продължавайте да се борите не само за основните човешки права, но и за това да влезете в университет и да го завършите успешно. Няма нищо по-ценно от това днес младите хора, без значение от техния етнически произход или националност, да бъдат добре образовани. Затова, млади хора, първо бъдете сериозни към себе си, второ бъдете постоянни. Обществото не харесва и не обича непостоянните хора. И запазете в себе си онова самосъзнание, че сте роми, че ние сме роми, че имаме история, език и вярвам и бъдеще. Здравейте, казвам се Лало Каменов. Роден съм в град Лом, в ромския квартал
наречен Стадиона. От ромски произход съм. Завършвам основното си образование в родния ми град и средното образование. Впоследствие, след уволнение от казармата, завършвам Института за детски учители в град Враца, който беше полувисш институт. А на по-късен етап завършвам и магистър по педагогика, начална и предучилищна възраст. По стечение на обстоятелствата усъвършенствах моето образование, като надградих с още 2 магистърски степени. Завърших публична администрация и право. Около 29 години работя в държавна и местна администрация. В 1999 година бях заместник кмет в град Лом, след което от 2001 до 2004 година работя в Министерски съвет като главен експерт в Националния съвет по етнически и демографски въпроси. Най-се гордея с това, че аз съм един от първите роми в Европа, които получиха доверие от своите президенти и от народните събрания, като бях избран за заместник-председател на Комисията за защита от дискриминация от Народното събрание на Република България. Общо в комисията имам професионален стаж в рамките на 12 години, след което от 4 години работя в Министерството на образованието и науката на Република България, а 3 години съм директор на Центъра за образователна интеграция на децата и учениците от етническите малцинства. Гордея се с моята спортна кариера. Аз благодарение на футбола придобих тази воля, бях се изградил като личност, защото спорта дава страшно много. И като казвам гордея се, това беше моето постижение. Бях избран в националния отбор по футбол юноши старша възраст на България. Тогава се осъзнах най-вече като български гражданин. Слушайки химна, плачех заедно с баща ми, с моя треньор. И тогава аз добих самочувствие. Придобих самочувствие, огромно самочувствие и разбрах, че човек, когато се труди, когато гони една цел, рано или късно той постига тези цели. Благодарен съм на моето семейство, по-специално на майка ми и баща ми, които ме вдъхновиха аз да бъда това, което съм днес. Защото винаги са ми давали един безценен съвет. Вземи от живота толкова, колкото ти е отредено. Не искай повече от това, което Господ ти дава и то принадлежи на теб. Силно вярвам в ценностите на хората, вярвам в принципите, общочовешките принципи и най-вече в това, че всеки човек намира своя път. Рано или късно въпросът е да се определи какво точно ще потърси в живота. И за това е хубаво човек да си познава историята, да си познава традициите. Защото в днешния глобален свят всички от нас сме застрашени да станем дървета без корени. А една буря, каквито бури много има в нашето съвремие, първо отнася тези дървета без корени. Аз съм Никол, от ромски произход съм, на 18 години съм, от град Лом, живея в ромския квартал Стадиона. Отраснала съм в семейство, което винаги се е занимавало с ромската кауза и винаги тя е била една от главните теми в семейството ни, за която сме говорили. Уча в профилирана гимназия Найден Геров, заедно с български ученици. Мога да твърдя, че съм една от най-добрите ученички там. В момента главната ми цел е да вляза в медицински университет, за да мога да осъществя мечтата ми да стана лекар, по-специално невролог. Владея идеално английски език, както и ромски език. През годините винаги съм се занимавала с различни инициативи. От рана детска възраст съм израснала в фондация Рома Лом. Винаги съм се занимавала с ромски активизъм.
Посещавала съм училище Европа в продължение на 7 години. Участвала съм в доброволчески кампании. Винаги съм искала да уча в Американския университет в Благоевград, политически науки. И винаги това сме говорили. Понеже аз имам много такива, да кажем, дълбоки разговори с моя баща. Но се случи нещо в така близкия ни кръг от роднини. Едно момче заболя. Покрай него ние виждахме какво правят лекарите и колко много дават, за да спасят един човешки живот. И както си говорим, няколко седмици, мисля по-късно, откриха конкурс за набиране на деца от ромски произход, които искат да учат медицина. Програмата е на професор Ивайло Търнев и аз кандидатствах към тази програма. Одобриха ме и в момента сме към края на тази програма. Много деца отпаднаха, много деца изгубиха своята мотивация да следват медицина. Но пък аз, благодарение на моите родители, смея да твърдя, че до последно запазих моята мотивация и в момента съм една от най-добрите в курса. Свиря на пиано. Тъй като моята фамилия не се занимава само с ромски активизъм, много от тях са били музиканти. Моят дядо е бил китарист, моят баща е професионален пианист. Една Коледа моят дядо е подарил пиано. По комунистическо време така е било малко трудно да се вземе, но той е направил, така дал е много от себе си да му направи такъв подарък, за да може той да се развива. Много години по-късно моят баща също ми подари не пиано, но ми подари роял за една Коледа. Беше голяма изненада и това е роялът от моя баща.